Време ли е? Още не. А кога? Не знам. В тъмното не се вижда. Дай ми бинокъла. Тръгвай! Наложително ли е да го правим? Ти добре ли си? За Бога! Защо ме ритна? Не ме ритай, стига! Ти крал ли си или какво? Крал съм, щипа ме, не ме щипи! Отвори му, глупако. Слизай. Заболя ме. И внимавай. Ужас. Ето те. Какво става тук? Спи, ученце, спи. Добре. Ученцето си затвори. Ти също спи, детко. Очичките си затвори. Готово. Хоп! Взели го! Взех го! Отваряй! Хайде де! Отваряй! Отвори му! Взех го! Ти си съкровище! Хайде! Тръгвай! Тръгвай по-бързо! По-бързо! Хайде! Взех го! Аз съм кралят, твоят крал. Аз съм кралят. Кралят съм аз. Това се очакваше. Кралят. Болек ли? Да, Болеслав първи. Болек. Нали той е кралят? Знам. Какво? Знам де е. Добре. Той е кралят. Връщай се на мястото си. Това е улика. Откакто онази фръцла му завъртя главата, цялото кралство, Ще загине? ето, дори глупав вълколак като теб го промя. Не знам. Може за малко да е взел окото. Та ти си пладница, да не си загубила вече ума си. Това си е чиста кражба. Зарязал е обувката си, а тя е Улика. с името му. Аз мисля, че можем да приемем това за кражба. Виж, няма значение ти какво мислиш. Важна е истината. Това си е кражба. Кикота, доволен ли си? Аз ли да съм доволен? Че онази фръцла кръстосва гората и стреля наляво-надясно по малките сърнички и че се дерее до скъсване. И какво, да съм доволен ли? Не съм. Пладнице, нима ти е все едно, че сега ще трябва да плашиш децата в 11 вместо по пладне? Понеже в 12 обядват, а после ги слагат да спят. Разбира се, че не ми е все едно. Това съвсем ми обърка. Работния режим? Работният режим. Ще накарам рибата да изчезне. Чакай, а как местните ще се прехранват? Защо не? Хубаво отмъщение. За цялото кралство. Щом търпят такъв крал, нека си патят всички. Ами да, кралят да си вземе поука, подкрепям. Подкрепям, воден дух, направи го. Добре, отивам. Ама всичката ли? Да, всичката. Изчезна ли? Да. Имам един въпрос. Кога ще им върнем рибата? Все пак тя им е прехраната. Ти не чу ли? Чуйте, моето заклинание. Какво? Тихо. Мисля, че не трябва. Какво? Не трябва да им се размине лесно. Нека осъзнаят докъде ни докараха. Да. Образно казано. Хайде. Хайде сега. Направете ми място. Дръпнете се! Ще има в езерата риба пак. Щом им се даде с въдица вълшебна знак. Един обаче е призван. От небесата бил е той избран. За дела велики е готов.
дървото да превърне в зов, чрез който рибата да призове и народа разярен да поведе. На него само отреден е дар на хора и на риба да е господар. Но крал ще стане само той, ако принцесата не разгне. Що за глупотевини? За моята въдица ли се говори? Казвам онова, което ми се дава отгоре. На мен ми хареса. Българската национална телевизия представя чешкия игрален филм «Когато рибата изчезне». В главните роли Лукаш Пшикаски, Еновефа Бокова, Ондржей Ветхи, Татяна Вилхимова, Лудвиг, почакай. Закуската. Изцапал си се. Стига! Пожелай ми наслука. Наслука. Зузана Биджовска, Павел Лишка, Ярослав Плесъл, Павел Нечас и други. Сценаристи Алоис Дитрих, Петър Колечко и Ян Прушиновски. Оператор Петър Беднарш. Режисьор Ян Прушиновски. Кълвели? Не! При теб? И при мен не. А при Франта? Франта! Кълвели? Не. И при Франта не кълве. И при мен не кълве. И при мен е така. Да си ходим вече. Тръгвам. Много странно. Да, странно е. Цял ден не хванахме нищо. Да не са преяли? Да са ги хранили? Ако бяха мъртви, щяха да са обърнали вече коремите. Нали така, Лудвиг? Ако не викахте толкова... Голям разбирач излезе и той. Издирва се крадецът ограбил горските обитатели. Награда – ръчна количка. Рибата изчезнала, рибата изчезнала. Хайде, ръчички, да действаме. Къде сте, рибки мои? Кралят е виновен. Откраднал е рибешкото око. Нямат нищо за крадене. Пладницата изрекла някакво заклинание и рибарите се бунтуват. Само това ли? Трябва ли ви овчица? Риба ли ловиш? Аз съм рибар. Рибар. В кралство без нито една риба. А ти кой си? Аз нямам добро име сред хората. Викат ми никаквец. Никаквец. Че ти нали си измислица? Не съм, разбира се, от плати кръв, стоя пред теб. Обичам и да крада, но тук няма много за крадене. Рибата в езерата изчезна, търговията запада, а щом тя западне, нямам работа. Колко жалко. Кой каза, че е изчезнала? Ветровете си шушукаха, че кралят ядосал водния дух и магическите създания в гората. Тогава изрекли заклинание на цялото кралство. Заклинание. И то какво? Кажи какво е де? Дай ми въдицата, буклучава е, но трябва нещо да ти открадна. Няма, тя ми е от татко. От баща ти? Виж го ти. Какво друго имаш? Имам хляб. Хляб. Виж, започна да кълве. Какво? Ето кълве
Невъзможно. Гледай, наистина кълве. Вярно. Да, кълве. Тук сбърка, приятелче. Явно забрави кой съм аз. А риба няма. Няма и да има. Ще има. Няма да има. Ще има. Трябва да има. Рибешко око, всичко знаеш ти? И на въпроса мой отговори. Какво се носи в Коприненото кралство? Коприна. Подиграваш ли ми се? Точно така. Ужас. Отвратително. И това направо не се яде. Искам си костура. Искам си печения костур. Готвачо, Да. веднага ми донеси от печения костур. Изядохте последния костур още вчера. Що за дързост? Ти... Гадост. Каква е тази врява? Кой се е развикал? Това е протест. Протест. Кралю, не се показвайте. Къде? Не се показвайте, кралю. Къде? Не го отваряйте. Кое? Прозореца, кралю. Спрете. Не отваряйте прозореца. Кралю. Какво е това? Махни го! Какво е? Какво е? Махни го! Какво е това? Рибарска кукичка. Кукичка? Замерват ме с кукички? Протестират. Протестират? За утре сутринта готвят още по-голям протест. Ще ли да доведат и роднините си? И какво ще правим? Но, кралю, нима ще ни оплашат с нищо и никакъв протест. Кралю? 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 Май не трябваше да крадем рибешкото око. Любими, нима се сърдиш, че аз настоях да го откраднем? Аз не. Сърдиш се. Грешиш, мила моя. Не греша. Грешиш. Лошо съвпадение. Нали виждам? Не. Откъде да знам, че магическите създания ще се ядосат толкова? Те са противни и злобни създания, скъпа. Толкова те обичам, толкова си красива. Ще отида в конюшнята. Не. Да. При конете. Не, преконете. Смятам да им топирам гривите. Ужас. Отивам. Кралю? Видя ли? Заради теб си отиде. Вече и подкупите са едни никакви. Пепик? Пепик! Да, Моля те. Пепик! да. Ела, моля те, в покоите ми. Налага се да обсъдя нещо с теб. Идвам. Добре, но побързай. Идвам. Да открадна сърцето на девойка е предизвикателство дори за никаквец.
29. 30. Лидунка, не прекалявате ли малко? Моля те, не искам да съм първата невеста в кралството, която няма да може да вдигне съпруга си на ръце. Глезанка. Жените у нас винаги са били мускулести. Само аз ще съм обикновена и предфинена принцеска, каквито са в чужбина. Имате си мускули? Не е вярно. Вярно е. Без рибешки мазнини няма да имам мускули. Също като мама. Ако знаеш онази фръцла в какво превърна тати, защо изпусна щангата отгоре си? Можеше да си още жива. Защо ме повикахте? Вярно, Пепик. Да ти останала някаква риба. Рибка. Някоя малка. Може и от консерва. Не, не остана, нищо не остана. Всичко беше изядено от вашия баща краля. Лидунка, чуйте само. Аз, експертът по рибните ястия, сега уча как се пече пиле. Това е ужасно. Татко! Татко, къде си? Злато. Рибешкото око. Не съм го откраднал. Напротив. Не съм. Не ме лъжи, татко. Не те лъжа. Лъжеш. Рибата изчезна, а се нуждае от рибешки мазнини. Да, знам. Защо го направиш, щом знаеш? Фръцлата ли те не кара? Не я наричай така. Тя е добра жена. Не. Може да ни върнат рибата. Няма да я върнат. Докато не се развали заклинанието. За всичко е виновна онази надута, противна гъска. Какъв е този изказ? Имам си оправдание. И мен са включили в заклинанието. Сега имам много работа. Какво? Око? Око? Събуди се. Рибешко око, всичко знаеш ти и на въпроса мой отговори. Заклинанието не се е променило, принцесо. Знам, но кажи ми дали не ми обягва нещо. Значи отначало. Но без уводните думи. Според кодекса на магическите създания, първо трябва да кажа уводните думи. Добре да я казвай ги. От мене чуй сега какво ти предстои и дори с магия то не ще се промени. Сама съдбата за теб го отреди. Това ми е ясно. Нататък. Ясно ти е? Да, това е логично. Сигурна ли си? Да. Добре. Ще има в езерата риба пак, щом им се даде с въдица вълшебна знак. Ясно. И това ли? Добре. Един обаче е призван от небесата, бил е той избран за дела велики, е готов. Нататък. Дървото да превърне в зов, чрез който рибата да призове и народа разярен да поведе. На него само отреден е дар на хора и на риба да е господар, но крал ще стане той, уви, само ако принцесата не разгне. Това... Как така да не ме разгне? Не знам. Ама как да разбера, че ме разгне? Отговори. Ако баща ти ме беше откранал с опътването, щеше да знае, че отговарям на всички въпроси на хората с едно изключение. Не тълкувам заклинания. Запомни. Как така? Думите съдбовни само аз изричам, не отричам. Лека нощ. И таз добра. Вълшебна въдица, що за глупости, дрънка? Стой! Кой си ти? Да не си крадец? Не, пингвин съм. Пингвин? Като онези от Леденото кралство, които се влачат по корем ли? Точно. Бре! Защо ме лъжеш? До стената! Вдигни ръцете и се разкрачи! Но какво? Какво? Какво е това? Реликвите от коронацията. Това? Ами да, това е... златно кълбо. Кълбо. А това? Жезъл. Жезъл. А това са моите подкупи. Да. А ти кой си? Никаквец. Ти си измислица. Не съм измислица. Нима? Да. Значи си за тъмницата. Чакай! От кога те търсим, негодника?
До вечера ще ли да екзекутират крадец? Татко каза, че трябва да сме там. Ти ще ходиш ли? Аз съм против екзекуциите. Лошото е, че ще е потъмно. Защо не е рано сутринта? По това време са запазили час за някакъв протест. Потъмно ще е скучно. Отказвам. Риба ли ловиш? Не. Да, знам, че няма риба, но ми харесва. Ако ще се подиграваш, Не, няма. макар и да няма вече риба, това не означава, че трябва да спрем да се грижим за своето езеро, нали? Като давиш черви или? Да. А ти тренираш по пижама. Това е спортен екип. Та ти си хилава. Виж си мускулите. Сестра ми има по-големи. Аз ли съм виновна, че съм с крехка физика? Правя каквото ми е по силите. Но като не приемам рибешки мазнини, Извинявай. По-ми харесваш хилава. знаеш ли какво? Какво? Може и да съм хилава, но ти пак си Какъв? глупак. Защо, глупак? Защото риба няма, а се правиш, че я ловиш. При това от езерото на водния дух. А кой е виновен, че няма риба? Водния дух? Нима той я е скрил в дълбините на езерото? Аз оставам да си ловя рибата. Щом кралят не го е грижа за нас, ще се оправяме сами. Как да не го е грижа? Ами така. Особено след като се ожени за онази от кралството на суетата, която му изпи мозъка. Това не е вярно. Вярно е. Съвсем е изкофял. Ох, извинявай, не исках. Спокойно. Спокойно. Силен замах. Извинявай. Избухвам, когато някой нагрубява. Негово величество. Обзалагам се с теб, ще изям гол охлюв, ако не ти наловя риба. Ами ако ми наловиш? Тогава ще го изядеш ти. Дадено. Как се казваш? Лида. Лида. За кражбата на кралски скъпоценности, наричащият себе си никаквец, се осъжда на смърт чрез потапяне в котел с вряща слюнка от дракон. Къде е кралят? Ами, той вече спи. Това е шанс да ми се промени наказанието. Потопи го. Не! Потапяй. Не! Това не се търпи. Магарето направо ме изтормози. Не спря да реве. Подлуди ме, кралят е заспал, кралицата се е покрила. Потапяй! Не! Не искам в котела. И добре го свари, за да нямаме нови оплаквания от поданиците. Пълнолуние е. И децата знаят, че екзекутиран крадец по пълнолуние се превръща в призрак. Стоп! Да, стоп. Това си го измисли. Не, аз не съм такъв. Ще погледна в кодекса за екзекуции. Нямаме опит с нощните екзекуции. Хайде да побързате. Пълнолуние. За жалост, нищо не пише. Почакай. Свръхестествените неща, каквито са блуждаещите призраци на екзекутираните по пълнолуние, не са описани в книгите. Мисля, че всичко това са си твои измислици. Дали съм го измислил, само аз мога да кажа. Ако е измислица, ще трябва сам да съм го измислил, понеже само аз най-добре знам какви мисли имам в главата си. Така че не е измислица. Защото това не е измислено от мен. Но Какво?
Ако го екзекутирам и се окаже прав, ще ни тормози като призрак. Да, със сигурност. Не бива да рискуваме. Правилно. Ще го екзекутираме сутринта. Площадът сутринта е запазен за протеста. Не става. Ние го осъдихме на смърт днес. Няма да ставаме за смях пред народа, като се ръководим от някакво си време. И какво? Единствената възможност е да го екзекутираме служебно. Свалете го Какво? Как? Служебно? и ще напишем, че е екзекутиран. Благодаря ви, момчета. И ще трябва да го пуснем. Не говорите сериозно. Той е крадец. Понякога се налагат и изключения. Това е политика. Много сте прозорлив. Осъзнавам вината ти, просто съм виртуоз в политиката. Отрежете брадата му, за да имаме доказателство. Не и брадата. Да не съм браснар, аз съм палач. В такъв случай... Не, Брадата на осъдения бе отрязана еднократно. Престани да виеш, глупако. Плашиш ми рибата. Извинявай, пълнолуние, идва ми отвътре. Те и без това съм ядосан, че ги омагьосах. Представи си, един сом вече ми се оплака, че ги пускам само по пълнолуние, а това било много за кратко. Каза и, че сред роднините му вече започнало да се надига недоволство. Как смеят да се радват, че още са във водата? Не говориш сериозно. Е, какво? Щъкат ли вече? Щъкат. днес видях онзи Лудвиг с въдица. Какво? С въдица? Спокойно да е. Той си тръгна още преди полунощ. Слушайте, ако някакъв си човек вземе да улови риба въпреки заклинанието ти, значи здравата сме я загазили. Ще загубим и последната си капка достойство. Така си е. Това какво е? 20% невен и 80 водна лилия. Какъв позор! Да си я отглеждам от толкова години. И за миг да ми я отрежат. Охо, огън! А така съм огладнял. Пущи ме де. Не, хайде да се целуваме. Искаш ли? Като хората ли? Да, като тях. Наклони си главата. Така. Къде ми е лулата? Откъде? Да знам. Не си ми я давал. Ще си направя нова. Още ли? Готово. Един обаче е призван рибата да призове и народа разярен да поведе. Колко е часът? Колко е часът? Колко ли? Минава един. Един и... Един и 40. 40. И една. Един и 41. Да, и 41. Според положението на Луната, след минута ще е 4. Един е и 41. Вижте, ръководя се само по Луната, особено ако е пълнолуние. А това ме кара да вие. Така че, скъпа пладнице, вместо да се мляскаш, си оправи раздрънкания часовник. Според Шарана е 2,5, глупчо. Аз не съм глупчо, зелено земноводно. Внимавай, да не влезеш и ти в котела, кръстоска такава. Кръстоска ли? Да, Кръстоска, значи? да, точно. Да. Може и да съм кръстоска, но ти пък имаш изкофял мозък. Престанете да се карате. Да спре да се заяжда. Не се заяжда, ти се държиш надменно, а знаеш. Какъв си. Нали? Безпризорен. Да, безпризорен. Права е. Знам, че е права. Безпризорен съм, така си е. Добър вечер, магически същества. Веднага да върнеш въдицата, червей и такъв. Или какво? Какво правиш?
Вие също изчезнете. Ей, зеления! Покажи се. Ехо, пусни ни! Отвори ни! Не може ли да се разберем? Ами не. И тримата сме в котела. Ръката ми! Не се потейде. Наистина е вълшебна. Хоп! С Богом! Как беше? Ще има в езерата риба пак, щом им се даде с въдица вълшебна знак. Ясно. Нека рибата се върне. Но как да ги видя в тъмното? Как? Чакай. Нека изплуват отгоре. Ти още ли си вълшебна? Вълшебна ли си или... Вече не си. Хей, риби! Шарани! Нищо. Пастърви! Китове! Тръгвам за двореца. И таз добра. О, така. Сега и педали ли да въртя? По-добре кон. Така. Ела тук, добро момче. Добро момче, спокойно. Спокойно. Не мърдай. Внимателно. Чакай, стой. Не се движи. Не се движи. Чакай. Стой! Стой! Ей, стой! Тук са и искат мен. Чуваш ли ги? Протестират долу. Били останали без препитание. Тихо! Боже! А така ми се доял печен костур. Има много кости. Представи си! Драконът от Жълтото кралство е болен. 2 от главите са с грип, другите 3 са здрави и сега 2 са под карантина. Стражата да не пуска никого. Аз ще залъжа протестиращите с няколко празни обещания и ще опитам да им поохладя малко страстите, докато кралят реши какво да прави. Слушам и изпълнявам. Никакво насилие и без непремерени реакции, да не прекаляваме с търпението им. Да, слушам и изпълнявам. Той какво си... Стой! Добро утро. Това ще са последните ти думи. Ах ти, жалък мошенико! Ах, какъв симпатяга! Позволете да попитам, какво ви води насам? Води ме... необходимостта от реформи. Реформи в кой сектор? Бих казал, че във всички сектори. Помогнете ми да сляза. Трябва да залъжа протестиращите. Погрежете се за коня ми. Това там... Да не е вълшебна въдица? Много сте прозорлив. Просто съм виртуоз в политическо отношение. Чрез нея разполагате с огромна мощ. А в политически размерни времена, в каквито сме, тя би ви изстреляла на върха. Още днес смятам да се сгодя за вашата принцеса. Тоест, аз съм потенциалният ви бъдещ крал. Разбира се, заклинанието. Ще ви заведа при краля. Добродушко е той. Така е. Да вървим. След вас. Мисля да му спестим онова за врящия котел, жълтиците и кълбото и да пази Бог за служебното ми екзекутиране, нали? Не знам за нищо такова. Заповядайте, моля. След реформите пак ще сте съветник, но с по-висока заплата. Благодаря. Исках само да отбележа, че не съм и очаквал по-ниша длъжност, но дали не е редно да помислите за по-подходящо облекло? Щом се явявате пред краля.
Много сте прозорлив. Благодаря. Херцог Никаквец. Княз? Някаквец. Обичам промените. Така моите функции се изпълват с нов заряд. Заповядайте, княже. Ваше благородие. От тук, ако обичате. Ваше Величество. Позволете ми да ви представя княз Ника Някаквец. Но какво? Някаквец. Някаквец. Това е твърде необичайно име. Какво ни носиш? Татко, вълшебната въдица. Не. Не. Над кралството надвиснала е май беда. А това не е никаква шега. Никаква шега. И какво ще правите сега? Стига да замахна само ей така и веднага се здобиваш с ценните неща. Обици! И кризата при вас не ще се върне. Щом камъка успея в злато да превърна, ще дойде край и на твоята диета. Щом видиш на подноса агнешки котлети. Щом кралството потъне в тъмна нощ, тогава има шанс всички ни да понесе във вихъра на танц. Във вихъра на танц. Браво! Брависимо! Браво! Брависимо! Ваше Величество, княз Някаквец притежава вълшебната въдица, а според рибешкото око, онзи, който я притежава и успее да върне рибата в кралството, ще стане крал. Но само ако не ме разгне. Моля? Само ако не ме разгне. Ще е крал. Ваше Величество, князът е твърде скромен, но такъв шанс да се спаси кралството едва ли ще имаме отново. Заклинанието си е заклинание, а у него е вълшебната въдица. Наистина е у него. Да. Щом е скромен, защо се е издокарал така? Лидонка, издокаран? Елегантен е. А къде е рибата? Според заклинанието, трябва да върне рибата. Нали, Око? Точно така. Права е. Например, костура. Превърни го. Но това не е костур. Скъпа. Обяснете. Ваши величества, мястото на рибата не е в двореца. Ние трябва да дадем риба на народа. А това ще стане само ако я върнем в естествената й среда. Абсолютно. Видяхте, че 3 пъти махнах с въдицата и... Нищо. Да, и нищо. Но вече във всички езера съм пръснал хайвер. Така че съвсем скоро във всички езера ще е пълно с риба. Нима. А по-точно. Ами... при следващото пълнолуние. Толкова да е прозорлив. Наистина е такъв. Много е прозорлив. И аз това казвам, прозорливец е. Да, рибата се превърна в най-ценния ресурс за нашето кралство. Тя е единственият ни ресурс. Трябва да се обладее положението. Не може само да се куват монети, щом се закъса. Не може ли? Не. Лида, Лидонка, Лида, слушай мащехата. не повишавай тон. Ти разбра ли дали князът те разгне? Не знам.
Не знаела. Позволете един пример. Ако съм убеден, че рибата не ми е по вкуса, няма как да твърдя, че тя не е вкусна. А в този случай нямам причина да се разгневя. Тоест, това не би могло да ме разгне. Аха, схванах. Не би ме разгневило. Бихте ли го повторили още веднъж, ако може? Но защо? Аз лично, княже, с радост бих ви приела в семейството ни. Тоест да се омъжа за него ли? Но аз не знам дали ще ме разгне или не. Какво беше това? Ваше Величество, боя се, че протестът на рибарите започна. Започва ли? Бързо! Скрийте ме в мазето! Спокойно, кралю, ще се заема. Умея да предугаждам какво иска народът. Умееш ли? Спаси ме тогава! Хайде, спаси ме! Хайде, спаси ме! Това болеше! Но аз вече съм приготвил от онези дълги, повдигащи духа и замотаващи главите с обещания речи. Къде ни е рибата? Къде ни е рибата? Драги и много уважаеми поданици, всичко скоро пак ще си е по-старому. Къде ни е рибата? Върнете ни рибата! Чувате ли? Граждани, моля ви. Мога да ви уверя, че в този момент езерата са заредени с хайвер, от който обещаваме да се появи новата риба. Но се налага да почакате до следващото пълнолуние. А през това време, всеки ден, всеки един от вас ще получава по една, повтарям, по една жълтица, за да има с какво да живеете. Знаем ги вашите обещания. Защо да ви вярваме отново? Какво? Жълтици? Сега, позволете. Стига, престани. Да ви представя кандидата за ръката на дъщеря ми, Лида княз Някаквец. Хайде всички! Да живее княз Някаквец! Да живее княз Някаквец! Да живее княз Някаквец! Да живее княз Някаквец! Ох. Ставай. Добро утро. Добро утро. Какво има? От теб ще излезе добра съпруга за нашия крал. Какво? Да, бе. Разбира се. Решителна си, зряла, а и кралят ни си пада по перачки. Не забравяй, че покойната кралица на времето също е била перачка. Но нашият крал си има вече съпруга. Има, но според мен е сглупил с избора си. Но, Лудовик, защо така говориш за краля? Защо не?
Виж принцесата с синята кръв от кралството на суетата до какъв хал ни докара. Лудовик, не дей да философстваш, а яш. Поне ще си имаш мъж. Виж. Виж какво направи. Виж какво ми направи. Очите ми ще си останат така. Къде ще си днес? В градината. Ще се изгърбя. Защо не сте на училище, палавници? Ама че дъндания е в тази градина. И защо тези животинчета вдигат толкова брява? И Кикота би оглушал. Какво? Негова задача е да поддържа равновесието на шума в горската среда. Към кралската градина. Господин съветник, що за работа е това? Да не сме градинари. Млъквай, поданико. Радвай се, че си в тази група. Можеш да си в гонката на дивеч. Но защо се подгонва дивечът? Както се разбра, Кикото, управителят на гората, е решил да напусне кралството ни и по моя информация се е преместил в княжеството на кръвожадните. И не само той. Пладницата също е опейкала от земите ни, а водният дух е потънал дън земя. Така е. Един от моето село решил да се удави в езерото, но не му се получило. Стоял цели 3 часа под водата, но не се удавил. Разправя, че водният дух също е духнал. Що ми в княжеството на кръвожадните е по-добре от тук, Бог да ни е на помощ. От какво пак се оплакваш, Лудвиг? Риба няма, но имаме ли работа? Имаме. А княз някаквец е в пъти по-грижабен от когото и да било. Такива сте си. Щом ви подхвърлят жълтица, веднага обръщате палачинката. Знаете ли какво? Цялата кралска фамилия да върви за гъби. Революция. Революция! Това е революция! Тръгвай! Тръгвай, да! Лудвиг, защо не спиш? Полунощ минава. Има пълнолуние. Княз някаквец ни обеща риба. Че днес кой го е грижа за рибата? Нали сме си добре? Някаквец ни дава по някоя жълтица. Не се налага да работим. Лягай да спиш. И това ти харесва? Не забравяй, че кралството ни векове наред е прочуто по света с качествената си риба. Вече ми омръзна от този княз. Ако те чуеше, татко, щеше хубаво да те напредаши. Лека нощ. Никой не го е грижа за рибата. Какво е това? Децата не искат да си играят с теб ли? Вече цял месец няма кой да плаши децата. Горкичките. Поне можем да се целуваме. Престанете вече. Поне една риба да има в езерото. Ама че голяма, а после нямало. Хайде! Майчице! Но какво е станало с мен? Не може да бъде... можеше и да е после. А това пък какво е?
Къде са краката ми? Това е ужасно. Искам си краката. Това не е истина. Какво видя? Нищо. Сериозно? Само, че имаш ципи между пръстите и перка вместо крака. Мисля, че не си видял добре. Тогава излез. Че защо? Къпя се? Така ли? Да. Приличаш ми на риболак. Слушай, внимавай. Какво говориш? Защото аз съм вълколак. Нека ти обясня. Всъщност, аз съм месар. Ухапан от вълка в гората. И от тогава се превръщам в вълколак. А ежедневното превръщане си е стрес. После изникна онзи никаквец и ме превърна в рибата играчка. Вълшебната въдица сега се намира у княз Някаквец. Някаквец ли? Да, обещава риба и... И сега вие си мислите, че е развалил заклинанието, понеже у него е въдицата. Да има да взема млади момко. Ами ако е герой? Герой. Герой. Да виждаш случайно някаква риба тук? Освен менде. Не. Ето видя ли? А сега трябва да освободим другите магически създания. Да ги освободим ли? Но нали бяхте избягали на по-добро място? По-добро ли? И тримата са в котела на дъното на езерото. На това ли казваш добро? Нима е добре да си в котел на дъното на езерото? Затворен? Така че сега ще трябва да ги освободим. Улови ги. Как да ги уловя? С въдица ли? Нали си рибар? Да. Значи с въдица. Пази се! Почти успя. Нещо се хвана? Риба! Успях да уловя риба! Нормално, нали е пълнолуние? Щом улових риба, това означава, че онзи княз не е мошеник. Мошеника и то какъв? По пълнолуние рибата се появява във всички езера. Това вие смъртните няма откъде да знаете. На всяко пълнолуние рибата излиза, а ние я пазим. Какво? Не ме ли разбра? Ние пазим рибата в езерата по пълнолуние, а това е нашата тайна. Сега бъди добър и пусни рибата и издърпай котела на брега. Хайде, по-бързо. Дръж! Вземи това! Служи я вътре, докато наловим още. Не мога да го направя. Аз ги пазя. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Отивам при Лида. Не, сега трябва да извадим котела. Но аз обещах, че щом... Искаш ли кралството да бъде както преди? Искам. Искаш ли в езерата пак да има риба? За постоянно? За винаги? Да, разбира се. Но нали няма да пушиш тук? Това е последният ми тютюн. Не пуши. Ехо! Вътре сме! Дърпай. Доста е тежичък. Как иначе? Вътре има 3 магически създания. Чувам гласове. Приятели, излизате! Пригответе се. Ти ли си, вълколако? Да. Наполовина де. Наистина ли са вътре? Не вярваш ли? Хайде. Дърпай. Вътре сме! По-внимателно, внимавайте, де. Отваряйте. Отворете го! А сега отвори капак. И аз това казах. Не става. Опитай пак. Не става. Глупако, да не мислиш, че някакъв си младеж ще успее да го отвори. Магията може да се развали само с вълшебната въдица. Май има право. Ще тръгнем без тях. Чакай, не тръгвайте. Как изглежда момчето? Ами, не знам как да го опиша. Например, дали е мускулест, дали има интелигентно излъчване. И той като краля няма мускули. А излъчването? Излъчването ли обикновено си е? Това е добре. Обикновените хора имат по-голям шанс. Тръгвайте, момчета! Добре, но да върнете рибата, щом ви освободим. Ще я върнем, Може да се върне само, ако се развали заклинанието. Но а то няма да се развали, докато не му отнемем въдицата. Отиваме да я вземем. най-после. Отлично. Но какво правиш?
Изпуснах си тютюна. Да вървим. Май ни предстои дълъг път. Какъв е планът? Кой е план? Носим риба. Носим. Значи кралят ще ни изслуша. Ако имаме късмет, ще ни повярва. А ако нямаме, Ще импровизираме. да. Чуваш ли врявата наоколо? Как иначе? Кикота е в котела. И никой не можел да се удави. Ами ти, Какво? На мен ми е добре. виждам, че ти е добре. Какво работи риболакът? Ами, когато бях вълколак, биех срещу луната и срещу водния дух. А за риболака нямам представа. Да си риболак е доста объркано. Горе главата. Вече умирам от жажда. Налага се да издържиш. Лудвиг, боя се, че няма да издържа. Само това липсваше. Помощ! Престанете! Стига! Това вече не е забавно! Върнете ги обратно! Всичко е за кралската трапеза! Престанете! Стига! Помощ! Стига! Стига игри! Върнете ги! Вече е нажежено! Хванете го! Какво става? Какво става тук? Пуснете го, изчезвай! Само да те хвана. Лидунка! Хулигани! Хайде де! Великолепно! Не искате ли да се пробвате, татко? Аз ли? С удоволствие. На времето бях изключителен фехтовач. Дори спечелих купата за крале до 30 години. Но не помня къде ми е шпагата. Откакто се спомина жена ми, дори не съм... Да си ми виждала шпагата. Да не съм ти слугиня. Не си, скъпа, само попитах. Тя е една такава остра... Остра. Да, много. И много опасна. Много опасна. Виждала ли си я? Ами не съм. Изнесете ги. Погледнете. Но какво? Децата са виновни. Ужасно. Пепичек, върви си. Откакто дойдохте, пладницата спря да плаши децата. И те правят каквото си искат. Това е много странно, нали, татко? Да, така е, да. А бъдещият крал трябва да се разбира с магическите създания. Определено. Аз винаги съм поддържал добри отношения с тях. Но защо са ние разни създания? Имаме си вълшебна въдица. Но за рибата не ви помогна. Татко, вчера беше пълнолуние. Какво? Вярно, да. Стига вече рибата, риба. Рибата смърди. Храни се разделно като мен и ще имаш талия като моята. Аз искам да съм силна физически, а не хилава. Искам рибешки мазнини. Нима казваш, че не харесваш фигурата ми? Не ми харесва. Виж, фигурата не е всичко. Моля! Някаквец ме разгне. Какво? Да, някаквец вече ме разгневи. И аз вече съм разгневен. И нищо ли няма да направиш? Татко, А ако не си онзи, който ще развали проклятието, а просто си един обикновен Какво? мошенник. Татенце, не ми ли вярваш? Да, но имам предвид, че ако до довечера рибата не бъде върната в езерата, то Какво? те ще си останат без риба. татко, какво говориш?
говориш? Ваше Величество, дошъл е някой си Лудвиг Рибария. Кой Лудвиг? Той е прочут местен подстрекател на бунтове и подмолен революционер. Но носи ви риба. Донесъл е риба. Най-после, за мен е костурът. Ваше Величество, добре си ни дошъл. Здравей. Здравей. Неодавна прати кралската фамилия за гъби. И мен ли? Тогава още не знаех, че си от фамилията. Къде ти е рибата? Тук е, покажи. Ще изядеш охлюва, аз с костура. Отлично. Веднага занесете рибата в кухнята и да започнат да я приготвят бързо. Видяхте ли, нали ви обещах, че княз някаквец до пълнолуние ще върне рибата по езерата? Това не е точно така. Ние май се познаваме. Нека се съгласява с мен. Но ние двамата наистина се познаваме. Ние сме стари приятели. Големи приятели. Лудвиг, приятелю. Та ние се познаваме. Ами да, ние се познаваме. Ние се познаваме от години. Ние сме стари приятели. Да. Та нали аз напълних всички езера с хайвер? Да, той напълни езерата с хайвер. И Лудвиг налови от тази риба. Да, аз се налових. Казваш, че езерата пак са пълни с риба ли? Не. Но да. Да, пълни са. Чудесно. Ще можеш ли да ни осигуряваш риба, да кажем, всяка седмица? Няма да мога. Но защо да не можеш? Да, ще мога да ви осигурявам. Ами това е прекрасно. Заклинанието вече е развалено. Нека преминем към сватбата. Да. Татко, нещо не ми се връзва. И кое е точно ли, Дунка? Попитай окото. Рибешко око. Кажи, ако обичаш. Напълно ли е развалено заклинанието? Вие преценете. Аз ли? Кралят да прецени. Но аз не искам да преценявам. Мен не ме бива много в преценките. Мен всъщност никак не ме бива в преценките. Аз винаги си патя от преценките си, затова вечно страдам. Биваме да ям костур. Татко? Да, мога да изям цял. Татко! Добре, тогава смятам, че заклинанието е развалено и утре може да се ожените. Какво? Любима, Остави ме! Той ме разгне. Но, Лидунка, не те разбирам. Лидунка, изяш охлюва. а ти искаш да те затворят. Да, искам да ме затворят. Затвори го тогава. Щом настоява. Лъвът и останалите трофеи, изложени тук, са на 300 години и са уловени от крал Борислав Нулеви. Ако сте приключили с разглеждането, нека продължим нататък. Замъкът е бил завземан, опожаряван, сриван и изграждан отново. Боже мой, той ме накара да разся всички онези глупости. Лидунка сигурно вече ме мисли за пълен глупак. Как го направи? Човек като си пие. Кой? Те. Аз ли? И ти. Аз не съм пиян. Когато кралят ме питаше, отговарях каквото си мисля. Никаквец явно ме е омагьосал. Как не се сетих по-рано? Някаквец сменил е само една буква. Да се върнем при краля, за да му обясня всичко. Тъкнете го в килия за политически затворници и не пускайте никого. Слушам! Рибата наистина си я биваше. 2 шарана и пастърма. Ще се впишат чудесно на сватбената трапеза. Приготвих ви рибешка мазнина. Цял деликатес. Ето. Явно ти е безразлично, че този брак не ми се нрави. Важното е, че има риба. Имаше и един превъзходен костур за краля. Изчезвай. Изчезвай! Не искам да те слушам. Тръгвам. Изчезни. Тръгвам си, де. Добър вечер, скъпа моя. Не съм убеден, че харесвам мускулести жени. Ще се радвам, ако след сватбата спрете тренировките. Ще правя каквото си искам. Но съпругата трябва да слуша своя съпруг. Стига и, че го е взела без да го обича. Може пък и да го обикне. Нека ме обикне. Хайде, дай ми целувчица. Веднага? По-добре е след сватбата. Никога няма да ви обикна. Дори и 100 въдици да имате. Ще се омъжиш за мен. Добрите принцеси не се опълчват на татенцата си. Защо не действа на рибата и на Лидунка?
Дръж! Не и това. Не можах да устоя. Въдицата ти някак ме привлича. Ами ако кралят разбере, че си в покоите ми, Този глупак отдавна можеше да го превърнеш в жаба. съветникът каза с хитрина да се домогна до властта, за да не разгневя поданиците. Тях ще ги купиш. Това е краткосрочно решение. Ще им върнеш рибата. Само да знаех как. Моля те, върви си. Ако някой разбере, че си тук, Не се дръж толкова хладно с мен. Представи си как управляваме заедно. ще се женя за Лидунка. Тази трътла, тя не те обича, докато аз. Ако всеки ден ми изпълняваш поне по едно желание с вълшебната си въдица, ще те обичам до края на живота си. За днес приключих с вълшебствата. Добро утро. Успя ли да се наспинкаш? Аз всъщност дойдох само за да ти кажа, че те... Дали не си виждала моята шпага? Къде ли може... Боженка! Виждаш ли? Дъщеря ми ще се омъжва. Да си виждала шпагата ми? Знаеш, че трябва да съм с нея на сватбата. Не започвай пак. Добре, знам, че е фръцла. Сериозно. И на мен не ми харесва. Сериозно, никак даже. Но, имах ли избор? Трябваше сам да върша всичко. Да, станах за смях. Аз съм слаб и неспособен. Но това е заради теб. Да, така е. Не биваше да умираш. Ако беше тук, щеше да ми казваш какво да правя. Аз щях да те слушам. При това с радост. Шпагата. Това е шпагата ми. Благодаря ти, Боженка. Днес си много хубава. Сериозно? Не се шегувам? Наистина? Много. Благодаря ти. Ти не се бой, ще се справя. На церемонията ще говоря за Божията любов и за младоженците, в които тя се проявява. Това е чудесно за Божията любов, но повече наблегнете на мен. Добре, на вас, а на принцесата? На нея по-малко. Аз да съм в центъра. Ето, че отново се срещаме. Обърна цялото кралство с краката нагоре. Даваш ли си сметка? Не, но много се забавлявам. Откъде взе рибата? Просто я улових. Уловил си я.
А къде? И защо пък да ти казвам? Защото само за нея не ме слуша вълшебната въдица. За това. Проблемът си е твой. Лудвиг, мини на моя страна. Ти си нещастник. Най-обикновен нещастник. Не си създание, а въдицата те е замаяла. Не съм нещастник. Признай, че си нещастник. Добре де. Опитай пък ти и върни рибата. Не искам. Дръж, щом съм нещастник, ти иди. Хайде. Дома да не става. А сега ще те превърна в нещо. Хайде, давай. Ще го направя. Направи го де. Наистина ще го направя. Направи го. Превърни ме в слон или в друго. Хайде. Нима? Ми да, седя пред теб. Да го направя ли? Да. Щом съм нещастник, превърни ме. Друго така и не заслужавам. Ето, хайде. Щом им се даде, с въдица вълшебна знак, дървото ще превърне в зов, чрез който рибата ще призове. Какво си мърмориш? Но как може такъв глупав и наивен човек да успее? Стража, Да. Идвам. Тук съм. да се екзекутира. Какво? Сватба и екзекуция в един ден. В чужбина на това му казват дубъл. Донеси ми рибите. Слушам. Какво има? Екзекуция. Измери ли го? Не. Измери го и тогава ме буди. Добре. Качи се тук. Защо? Да те измеря. Не те ли смущава това да служиш на мошеник? Защо ме мериш? По мерките палачът ще подготви въжето. Това какво е? Талисман. И аз имам талисман. Момент! Брадата на никаквец. Откъде я взехте? Лъквай! Твой е! Негов. Да имаш да вземаш. Невероятно. Макар че... Всъщност... Аз... Сега къде да търся слюнка от дракон? Хей! Хей! Май съм пиян. Хей! Да си виждал Лудвиг? Един такъв млад, с коса като слама. С глуповато изражение. Точно. Килия номер 1. А тя къде е? Имаме само една килия. Революционер, а? Ти пък си големия двойник. Лъквай! Но, той, какво е той? Той е риболак. Охапи го. Не, направо ще го разпоря. Пусни го преди да съм ти изял. Може ли да... Това е брадата на никаквец. Тоест, никаквец е станал княз някаквец. Той ли е? Злодеят, който украде рибарите? Точно той. Но той е измислица. Да се махаме! А ти се сети как брадата му е попаднала у вас. Как ли е попаднала? Смятам да разредя слюнката. Не ме е грижа, че щял да се мъчи повече. Къде е регистърът? Там е. Той е избягал. Тогава пак ще си полегна. Отлично, отлично. Отнесете плодовете долу на двора. Не яш от тях, не са за теб. Чуваш ли? Не яш от тях. Сега! Лесно ти е на теб. Чакай тук.
На освободения еднократно беше отрязана брадата. Брадата. На екзекутирания. Не е бил екзекутиран. Как не си спомняш? Спомни ли си? Ти нищо не помниш. Как би се изплъзнал затворникът? Но защо аз не си спомням? Да съм отрязал на някакъв си никаквец с брадата и че е бил освободен. Защо? Не знам за какво говориш. Ти водиш регистъра. Трябва да знаеш. Рибарят имаше право. Князът е мошеник, а това е неговата брада. Защо в регистъра не е вписано, че е бил екзекутиран? Беше политическо решение, а не помниш нищо, защото никаквец те омагьо с вълшебната си бъдица да забравиш за това. Ах ти! Глупак. Покри се! Какво правиш тук? Здравей! Здравей. Търся никаквец. Имаш предвид някаквец? Казва се никаквец и е мошеник. Рибите, които донесох, не са от неговия хайвер, а освободени от водния дух заради пълнолунието. Да, той казва истината. Спокойно, спокойно. Това е риболак от нашите. Здравей, спокойно от вашите съм. Нека обаче уточня. Аз съм месар, който беше... Не сега. Но това е интересно. Аз всъщност съм вълколак. Но онзи никаквец ме превърна с бъдицата в риболак, а другите магически създания затвори в котела. А ти смяташ да се омъжиш за него? Голяма грешка. Но аз не го искам за мъж. Още повече като чух и това. Опасен мошеник си. Да. Да. Аз не бих го направил. Не искам да съм нещастна. Но, нали бях хилава? Гълъбчето, оставете това за после. Млъквай! Но аз нямам мускули за рибарска жена. Не те давам на никаквец. Деца, деца, деца. Ахил. Какво? Лудовик! Нека сключим сделка, принцесо. Вие ще се омъжите за мен, ще властваме заедно, ще ми родите дете, нека да е момче, а в замяна аз ще върна на рибаря човешкия вид. Никога! Но това нека да е веднага след сватбата. Да си подадем ръце. Лудвичек!
И таз добра сега. Какво да правя аз? Направо съм безпризорен. Обичам ви. Обичам ви всичките. Всичките. Къде е, брат ми? Не знам. Да живее княз някаквец. Къде е? Затворен е за неподчинение. Събрали сме се тук в този прекрасен ден. Да съберем двама влюбени. Нашата красива принцеса Лидунка и княз някаквец. Чуйте моето приветствие. Ей, палачо! В този радостен миг за нашето кралство, нека пожелаем на нашите влюбени младоженци и специално на княз някаквец много щастие и успехи. Май беше големичък. Грознико! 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 Много съм жаден. Какво има? Трябва ми помощ. За какво? Разгадах всичко. Нима? Как го направи? Хвърли ми онзи ключ. Прекаляваш. Бива си го. Нека сега да... Чакай да се разделим. Да пристъпим към бенчавката. Не, момент. Само момент. Лидунка. Струва ми се, че това не е добра идея. Дали да не спрем церемонията? Но аз съм длъжна, татко. Не си длъжна. Напротив. Не, правиш грешка. Седни си. Нали не го обичаш? Хайде, седни си. Хайде. Ама че... Трудно било да... Има ли сред присъстващите някой, който да е против бенчавката? Да изтъкне нещо против? Тук! Аз имам! Този мъж не е никакъв княз, а мошеник! Това е крадецът никаквец, който от години ви краде, а сега иска да стане ваш крал! Затворил е магическите създания и е откраднал вълшебната въдица! Той е луд. Съветникът му пази гърба! Превърна Лудвиг в... Имаш ли доказателства за това? Ей, сега ще има. Той е провокатор! Сега ще видите какво още умее. Достатъчно! Аз, крал Болеслав I, провъзгласявам пред поданиците на своето кралство, че отменям сватбата. Нима повярвахте на това? Имам обяснение за всичко. Да, князът ще ви обясни. Млъквай, изменнико. Какво? Ти си лъжец и мошеник. Ако имаш поне малко, поне капчица останала доблест, те предизвиквам. Но без вълшебни въдици, бий се с оръжие като мъж. Той ще те превърне в жаба. Все ми е едно. Добре. Приемам. О, вижте, жълтици! Щупи въдицата! Щупи я! Да я щупя? Лут ли си? Вълшебната въдица. По-добре да остана с никаквец. Фръцла! Ах, фръцла такава! О, съветнико! Винаги съм вярвал, че си на моя страна. Много грешите тогава, кралю. Пусни я! Пусни я! Ах, ти мекотело! Видя ли? Глупаци. Вижте я! Вижте я! Стража! Тук съм! В тъмницата и тримата. И кралицата ли? И кралицата. Вижте я! Невинен съм, бях манипулиран.
Сега всичко ще си е по-старому. Но как? В езерото няма риба. Къде всъщност е онзи рибар, който ми донесе костура? Да, къде е, брат ми? Ами, вече е Голохлюв. Видя ли, революционер? Колко жалко. Татко, искам церемонията да продължи. Какво? Но вече си нямаш жених? Имам си Лудвичек. Та това е Голохлюв. Категорична съм в желанието си. Нека тогава болката да го целуне. Сега ли? Ура! Ура! Тя го целуна! Ура! Почти спазих облога. Всъщност, добре, че не го направих. Ами вие какво работите? Аз ли? Аз съм перачка. Перачка? Ура! Да живеят перачките! Ами вие да се оставите да ви купят за няколко жълтици. Хайде. Отивай. Дръпнете се. По-бързо. Там ли сте? Тук сме. Аз съм кралят. Дойдох да ви се извиня. По-високо. Да се извиня за всичко онова, което ви причиних. Също и за... За? За кражбата на... У вас ли е въдицата? Въдицата не е у мен. По нещастно стечение на обстоятелствата, тя вече е счупена. Какво да правим сега? Око? Има ли друг начин да ги извадим, щом вече нямаме въдица? Вземи драконова слуз, косъм от магиосница, котешки очи и... Това вече ме разгне. А дали не беше? Не, без слуз няма да стане. На 100% беше така. Аз съм кралят. Дръпни се. Дъще, да не се нараниш. На мен много ми харесва, че дъщеря ви е толкова... силна. Притежава сила да стане новата кралица. Виждаш ли? Ето. Чакай. Помогни ми. Да, готово. Хайде, дъще, отвари. Ето. Какво е това? Не е ли... Намира ли ви се тютюнец? О, но... Това е рибешкото око. Здравей. Остави го веднага. Тази твар пък каква е? Вече не вярвах, че... Но пък знам да се целувам. Вижте, това е той. Само той не я разгне. От пеленаче го знам. Ела тук. Престани, пред хора сме. Ами, щом вече си омъжена, да ви предам кралството тогава. Не, вие си го управлявайте. Истина ли? Добре, тогава. Много щастие, деца. Къде е вълколакът? В количката. В количката. Кълве! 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 И при мен, кълбе! Кой ме дърпа отзад? Какво става, милички, не слушате ли? Добър ден, красива перачке. Добър ден.
Ти си. Стоя. Тоест, оставам. Какво правите? Аз съм кралят. Не става. Вижте, прасетата обичат тиня. Да се въргалят в нея. Ето тук е. Стигнахме. Така. Много обичат тинята. Тя ще развали магията. Там. Хвърли го в блатото. Нищо. Да, отново нищо. Да му е лека тинята тогава. Нали е прасе? Поне се опитахме. Това е нашият. Това е. Аз съм прасолак, през деня човек съм, нощем съм прасе, но в езерото има риба пак. А щом всичко се оправи вече, това никак няма да ми пречи. Ať hejkal zahejká, vesele do oblak. Zajdeme na hejka, a já jsem prasodlak. On je prasodlak, vedle člověk v noci v lese. A nám to nevadí, Všechno bude dobrý zase, teď je všude fajn, i podle rybího očka v tomhle království. Лещата е готова. Идвам. Ať hejkal zahejká, vesele do oblak. zajdeme na hejka. A on je prasodlak. Ať hejkal zahejká, vesele do oblak. Zajdeme na hejka, a já jsem prasodlak. Kuku. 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 Гледахте чешкия игрален филм «Когато рибата изчезне», обработен от екип на продуцентско направление Чужди програми 2018 година. Преводач Борислав Борисов. Редактор Веселина Паршорова. Тон режисьор Станимир Иванов. Ролите озвучиха артистите Гергана Стоянова, Радосвета Василева, Васил Бинев, Явор Караиванов, Росен Русев.